Здравейте, хора! Аз съм Здрасти. Екс Маргок, тук до мен е Фитракс. И сега намерихме този сървър и влезнахме. И ако се чува телевизора, много извинете, но няма как иначе. И сега ще тръгваме да оцеляваме. Не, ще Нали, тръгваме да Фитракс? килим Георги. Хе-хе-хе. Съжалявам, ако ви лагва. Ама той е най-големия лагер в света. Крипърче! Беги, беги, беги. Чакайте да видя има ли рез. Добре, има рез. То на мен ми лаги, пък на него как да не му лаги? Хора, той е с слаб нет, аз съм с мега силен. 4G. И на мен ми лаги, пък камо ли на него не му лаги. Нещо даже не иска да си изяде пъбжолата. Гого? Да. Рес или факчане? Рез. Рес. Да. Значи горе ще живее. Ой. Ой! Къде ще живеем? Отговаряш ли? Ще отговаряш пред съда къде ще живеем. Хора, това ми е първия клип, който го снимам. И няма да се абонирам за този човек. Между другото, Дарито и той искаше да си прави профил, но нещо не му стана. Не му е стана. Не, просто той е много бърза и аз нищо не разбира. Той говори така, хора. Да. И разберете ми, можете ли да разберете поне една дума от него, бе? Сега си лъгал, защото ти ми се правиш на най-умния. Да, най-умния съм. И затова хора... Поне знам как да примаме овца, за разлика от това. И затова го оставих да си прави сам акаунт, ама го видях колко си направи. Той е бот в League of Legends. What the? Що ме удари, бе? What the? Не знаеш, че може да се удря. Не. Трябва от тук да няма рез. О, да, бе. Затова те удрях. Да видя. И сега ще чупим. Я да видя какви лагпове има. Има много лагпове. Да, ама няма повече от твоя. Да, в моя има повече, но още няма да го... 200. Но още моя няма да го пускаме, защото още не е готов. Като го пуснем... Гого, то сървър е преправян. Преправян е сървъра, хора. Сървъра е преправян. Що? Не съществува толкова високи дървета, ако сте играли Майнкрафт. Има такива високи. Да. Има. Хора, напишете в коментарите, че има такива дървета. Не пишете в коментарите, а му засрамете малкото глазеница. Че няма. И стига си обиждал, защото няма да снимам вече с тебе. Често казано, къде ще ни бъде? До езерото или? Ти ще строиш, не аз. Да. Аз ще направя реса, ти ще строиш. Мечтай си. Добре. Значи няма да живееш с мен. Чакай, аз май открих една къща. Сигурно ще има рез. Май. Да, даже има и резиденция. Ела да видиш. Идвам. Ако искаш е така да се построим. Постройте! Аз не мога да строя, ти казах, аз не мога да строя. Аз не мога да мина покрай пермишъна. Строй тук до езерото някъде, там. Някъде. Там някъде. Тук в ето байом, въпреки че е ужасен. Там ще построя къща. Аз ще събера дърво. Тук ще живеем. Хора, има китове и написахме кит старт и ни дадоха тия работи. Също има още работи, но ги оставих в ендер честа. Има разни диаманти. Да. Ще ги покажем. И между другото, никога в този сървър не оставят да е нощ. Тъй, че не им са сърдете, не ни са сърдете. Не, ние го правим, а те. Защото Георги е невъзможно да променя времето. И къде да започне? Не знам. Имаме водни лилии. Къде яйти. Перфектно. Само да го обработя дърво. Стаки 60. И бяло дърво. Стаки 7. И 4. Аз си махам. Ти още дърво, даре. Дай ми черничко. Мале, то са натрупал.
И хора ще Не, дойдем... аз без инструменти. Мъкни малко, бе, Даре. Ще дойдем, когато построим къщата. Пусни се. И здравейте, хора. Почти построихме къщата. Не, почти те първа правим платформата. Да, това е Дай ми платформата. стака дърво, бе. Ето ти Това стаки ли ще ви 14. Супер. Аз ще отида малко да събера дърво. Да, защото ще ни трябва. Така. Решихме И- да се заселим. И знаете. мисля, като направим къща да спирам крипа. Мечтай си. Защото иначе стане много дълъг. И тук Ко? има... 10 минути докато ще стане. Крипа, докато я построим. Имам да го качвам много време. Що? Ти с колко килобайта качваш? Да не е с 5. Не знам. Ще имаш да качваш ден. Трябва да видя. Между другото в описанието ще е IP-то. На твоя сървър, не на това. Няма да рекламираме твоя. Да влизат хората. Не. Добре, аре. Ще ми трябва още 50. Аз ще направя... когато ще пускам сървъра, аз ще направя крип. Между другото, Дарито в него е олнер. Да не се чудите който ракетата беги, аз просто се прекърши. Имаме ко-хостер, хостер и олнер и за сега нямаме админи. И пръцлю беги. Нямаме билдър, мод, Имахме, но билдъра ни излъга. усрани сървъра и фьючер го правихме и И после Дари, ето ти още дърво. аз му го срах, като билдъра. Да, и после щях Да делейтва сървъра. И аз... да го банна от сървъра, Да, ама нали ти бъгне сървъра за малко да не може да го пусне. Как ще ме бани? Хора, обяснете му, че когато се спре сървър не може да ме бани. Не, имах предвид като го пусна тогава. Да, ама ако не можеш да се пусне. Нали го пуснах. Дай, наистина хора, ако се чува телевизора, извинете. Ама, какво да се прави? Да. Мога да снима, като нормалните хора. Стига толкова, бе, прави тавана, стига толкова. Ще имаме и стълбичка. То тук ще е тавана, да е 3 купчета високо. Това е... Ти иди за камък, миличко. За Отивам. кол, за стъкло. И за захарно цвекло. Да. Толкова има такова. Да, в новата версия, деча пускат скоро, ще има захарно цвекло. Браво. Тя на телефоните има захарно. Това е спална. Това, Едно дърво отиде хора. това са айтемите, които като напишете Kit Start ви дава. Нуп. И сега пишем Home. Също. Това. Почти як меч. Почти яка килка. И заглушампа. И той заглуши за малко, не знам защо. Втори път 90 000 лева и трети път 100 000 лева. Направи чест, Дари. Направи чест, бе. Охо. Нуп. Няма да слагам сега. Нупче. Направи чест. Ама аз имам крафтинг, бе. Нуп. Браво. Направи още един да стане 3 поне. Имаш късмет, че имам бяло дърво в излишък. Айде направи чест. Вижте хора, имаме колона от крафтинг. Направи чест, че нямам. Шмо Място. Да може да И ми дай дърво да направя рез. Сега ще дам бяло дърво. Или просто ми Не направи... съм тафия, защо? Сега Гого ще отгуша. Дали имам усещане, че там има червена сума, не знам. Но аз лично Дай ми мотика.
Бе, дай му мутика, бе. Доверяйки се на мен, трябва да се довериш първо на себе си. 17 месеца. Гого, Да, има една лоша новина. да. Мама в събота е на работа и не мога да дойда на твой рожден ден. Няма кой да гледа ние, докато тати ме доведе. Еми, Еба. тя ще дойде. Ще дойде, да. Поготвил ли си място? Ти знаеш ли колко ще е скучно без деца около нея? Нали, ние сме тука. Да, малки, дето да се разбираме, големи. Аре бе. Знаеш колко трудно се разбира с мене, па с още кой знае колко си поканил, ще се разбере. Ами, Ще още... натръска едно хубаво в казан и ще ги изяде. Добре. О, 3 врати ли? То 3 врати за крафтят вече. Да, аз изключих напълно, че се крафтят по 3. Искаш ли втория етаж да направим? Мърдай съм. не. Естествено, че да. О, виж го направих. Хора, права реса и ще спирам клипа. Да, и ще го продължим, когато се поразвием. Не, няма да го продължавам, а утре ще направим друг, като се поразви малко. Така? Малко Натали е срам. 10-минутен клип, кой ще го гледа? Това ни е реса, хора, вече. Между другото. Прот, Оли. Ние сме протата и затова се казваме прот. Яре до следващия път, муцораници. И ще ми трябва стълби. Между другото, хора. Ела до мен, бе. Ела до мен да спрем. Вижте ма колко съм як, но имах скин, но сега не знам защо нямам скин. На едно 8 не ти работи, както и моя не работи. И няма командата си скин. Яре, ора, до следващия път. Айде, довиждане. Абонирайте се и довиждане.